Намери си кутици да си играем. Няма да съм мокна. Как е напикнал? Сира си не обичаш да ядеш чорапи, Мая. Гочо. Така да се измориш, да после да спи. Ма нещо много цяло да хапиш, мама. Тоси. Йоване. Ние дигай, мама, ние се дига. Поправи сам рожденицата, всички иска да спиш. На кака не води учебниците. Не пусни. Къде? Там били на кака ти. Да, на кака учебниците, запите. Може да бършите това куче. Баба, не дай на как развиваш неща. Затвори, не ги води вътре. Може го тук. Ето го може на така. Айде го тук. Ето го може на Ага. Хубаво да отвори. Айде. Иван ти помогна.